Здравейте, милички! В това видео ще ви обясня мускулите на женския таз, на женско тазово дъно. Това е модел на женското тазово дъно, като това е важно да се знаят на къде са им влакната на тези мускулчета, за да знаем на къде ще ги движим. Ще ви покажа след това и модел на вагиналният канал, защото и него ще тренираме. Това видео е първото от курса, който започвам за тренировка на тазовото дъно и то диференцирана. Всяко мускулче ще учим да движим отделно от другите. Към тези наши мускулчета се включват обикновено в началото много мускули синергисти, които също ще обясня. Синергисти са, защото те подпомагат стягането или контракцията. Съкращаването също се казва. Една контракция е едно съкращаване на мускулните влакна. Подпомагат я, защото мускулчетата ни са още нетренирани. И така, какво виждаме на този модел? Виждаме тазовата кост от двете страни, двете нейни страни. Отзад виждаме сакрума, сакралната кост с мъничката опашчица тук. Така, тук са, не са много добре показани, но са, имаме две ставички, които са неподвижни. Това са илиосакралните стави. Тук имаме два мускула. След малко ще обясня за тях какво е важно. Пириформис се наричат, крошовидният мускул, но ще започнем от първият пласт мускули. Значи, мускулите на тазовото дъно са разделени, така ги разделят на три пласта. Като тук тази осмичка, която виждате, сега ще обясня подробно, ще я отлепя, за да говоря само по нея. Ще оставя таза за малко и ще обясня тази прекрасна осмица, която е най-отдолу. Брои се за първия най-долният пласт на тазовото дъно. Като тук имаме горната част на осмичката. Това е мускула bulbus spongus, който, както виждате, кръгъл, не се захваща като другите мускули от едната страна за кост, а той си е, така да го кажем, сам за себе си. Кръгло завършен. Овален е, разбира се, но това имам предвид, че завършва в себе си. Така, като един пръстен. След това тук долу имаме сфинктера на ануса, като тези два мускула са свързани, да, един с друг, но между тях има, тук не е показано, нещо като сухожилие, нещо като по-удебелена фасция, която фасция показва сякаш средата между двата мускула, между двата отвора, така ще ги нарека. След малко ще обясня какви други чудеса има там. И така, тук в средата това се счита за центъра на нашата коренна чакра, на първата ни чакра. Така, понеже са леко разделени с това сухожилие, което тук не се вижда, при всяка жена са малко или повече разделени с това сухожилие. Ние сме всички, въпреки че сме еднакви, имаме и различия. Това сухожилице ни помага наистина да стигнем до там двата мускула, bulbus spongus, който е, както го виждате, това са вътрешните устнички на вулвата. Всичко, което е от външната страна, като полов орган при жената, се нарича вулва, а отвътре канала е вече вагината. И така,
този мускул bulbus spongus може наистина да се тренира съвсем самостоятелно, така да си го изтренираме, че да го усещаме само него. Сфинктера на ануса също, като по време на тренировките ще се учим точно това нещо да усещаме да ги разделяме. И при някои от вас, които правят курса заедно с мен, да не се притеснявате, може би да не се стигне дори до края на курса, до едно пълно отделяне на двата мускула като усещане по време на контракцията. Да не можеш да усетиш, че са напълно разделени по време на контракцията. Просто защото при теб сигурно тази фастика, това сухожилие тук няма да е толкова плътно, толкова да го има там. Може би и да го нямаш почти, въпреки че фасции имаме навсякъде. Фасции и сухожилия са от едно и също вещество, така да ги кажем. Даже на всички сухожилия вече се казва, че са фасции. Така, тези две мускулчета са за нас много важни, като тук виждаме едно отворче най-горе. Това е отвора на пикочопровода. Той също си има сфинктърче, миниатюрничко, което също ще усетим, че можем да го различаваме по стегнатост, когато контрахираме, когато стягаме този сфинктер, това мънинко сфинктърче, красивичко, когато го стягаме, ще видиш, че можеш дори това движение да диференцирано да усещаш, което значи отделно от всички други стягания, от всички други движения. Продължавам с мускулите. Следващият пласт е така наречената урогенитална диафрагма. Сега ще ви обясня, след това ще я отлепя и нея. Важно е да видим на къде са и насочени мускулните влакна. Значи, тя, я виждате, че е като един триъгълник между двете седалищни кости. Ето пак да го обърна, това са ни двете седалищни кости. Стига от едната до другата. Това е трансверзус, така се нарича, защото преминава от до тук. Трансверзус перинеи суперфициалис, като останалата част, тези влакънца, също са трансверзус, пириней, но профундус се наричат. Това няма значение как се наричат. Това е, ще го отлепя, тук отпреде се захваща за ос пубис, погрешно наричана срамна кост. Отлепям го, за да обясняваме тук мускулчетата точно. Сега, тук отгоре имаме две бедърца на тази диафрагмичка. Тук виждаме отвора, който е за или към вагината, вагиналният канал. Така, тези две бедърца, ишиокавернозус се нарича този мускул, ще го използвам, ще го споменавам по-точно често по време на курса. Ишиокавернозус. Той работи заедно с bulbus spongus, който вече видяхме ето тук, когато става въпрос за едно прекрасно упражнение, с което се подсилва или подпомага доброто, регулираното отделяне на вагиналният секрет. И с тези мускулчета можеш да движиш дори клиторът си. Така, да продължим. Долната част на трансверзуса и другата част негова, която е тук профундуса, виждате, че всички влакънца са в тази посока. Ето, както са пръстите ми, на така. Което значи, че ние ще движим този мускул, събирайки по един малко по-особен начин двете седалищни кости. Така, че да не се включват синергистите, които след малко ще обясня кои са. И така, на така са му влакънцата, което значи на така ще съкращаването в тази посока, а
тези двете бедърца, за които говорих, са в друга посока. Ще ги обяснявам по време на курса. Тук в средата е това сухожилице, за което споменах, което от тук започва и то стига до тук. Това също е един център, важен за нашето тазово дъно. Важно е да се знаят тези неща. Плюс продължаваме с следващите мускули. Тук, милички, за да ми е по-лесно, ще извадя пириформиса. Ще ги махна двата пириформиса. Само ще спомена нещо за тях, което е наистина много важно за тези, които имат пириформис синдром. Под пириформиса минава ишиадикуса. Този нерв, който много боли при някои хора. Болите на дупето, така ще кажа. И се разпространява болката надолу по кръка. Така. Какво е важно за това? Набързо да ви спомена. Над него е глутеус максимус. Това е големият ни, тук го показвам така на картинка, големият ни мускул на дупето. Показване тук от едната страна. Имаме две, разбира се, бузи на дупето. Този мускул е синергист, подпомага движенията на тазовите мускули. Когато са слабички, се включва още в началото. Ще се научим да го изключваме. Когато пириформиса не е трениран и не е разтяган, да бъде държан жив, така да го кажем, свеж, сочен, и когато глутеусите не са ни тренирани, какво става? Глутеуса се отпуска и то като торба виси, докато пириформисите, които аз вече махнах, се стягат. И тук, за да се премахне проблема с пириформиса синдрома, притискането на нерва, който минава под него, всъщност трябва да тренираме глутеусите. И то много, защото те са от мускулите в нашето тяло, които най-бавничко успяват да бъдат изтренирани и стегнати. Много работа се иска за тях, без да ви плаша. Не искам да ви плаша с нищо. Така. Тук какво виждаме? Това е тазовото дъно. Сега ще го извади и него. Така. Като виждате, преди да съм го извадила, това е леватор ани, който ще извадя след малко, който започва от опашчицата отзад. Тук даже не е направен като хората, защото тук има едно сухожилице обикновено, което ще се научим да опипваме, да разбираме къде е, за да можем да усещаме движението на леватора ани, когато го правим. Така, но няма значение. Важно е да го видим леватор ани как изглежда. Той е съставен от 3 мускула, които са, както виждате тук, слепени един в друг. И образуват, ето виждате, като чашка. Тази чашка, заедно и с тези мускули, които остават тук, разбира се, това е ишиококсигиус отзад, който не се брои толкова към него, не са залепени, но има същите функции. Тези мускули, които остават тук, имат същите функции. Така, за нас това е много важно. Всичките тези тазови мускули, които до сега ви казах, ви ги показвах и ви ги обяснявах, плюс леватор ани, когато са тренирани, когато са стегнати, те подсигуряват на тялото ни една основна стабилност. За гръбначния стълб също подсигуряват една основна стабилност. Те държат, което е най-важното при тях, вътрешните ни органи. Те ги държат отдолу. Както и вагината, вагиналният канал, защото тя също е мускул, който трябва да бъде трениран. След малко ще ви я обясня. Така, тези мускулчета, ето това е отзад от
опашчицата, така ще я наричам, да не е сакрум, опашчицата ни. Тук има едно сухожилийце, което ще напипваме. Опитайте се да, може би ще видите на видеото как, колкото и да са настрани тук тези мускулчета, влакната им са напред, което значи от опашчицата започват влакната, от този средният мускул и отиват напред до, да, точно така, до срамната кост, която не е срамна. Трябва постоянно да го повтарям. Или ще я наричам ос пубис. И така, значи, отзад от опашчицата напред, като точно защото в тази посока вървят влакната, движението, което се прави тук с леватор ание, като на багер отпред греблото, така леко напред се пристяга, като тук също има една особеност, която други треньори, така ще нарека, и йога учители не я знаят за този мускул, какво се прави точно и какво не се прави при това движение като на багер напред, като загребване, което е много лекичко се прави. И така, това е основното, което е добре да знаем. За тазовото ни дъно, най-важните неща. А сега ще ви покажа мускулите, които един вече ви го показах. Те са два винаги в тялото ни. Глутеус, това е големият мускул на дупето. Него ще активираме в началото на всеки час. Поне по 1 минута ще се правят с него упражнения, движения, без да ставаме от местата си. Така, друг мускул, който е трансверсус абдоминис, който е синергист. Пак е показан само от едната страна. Имаме го, разбира се, двустранно. Когато се активира от двете страни, той подпомага издишването. Затова много от упражненията ще правим по време на издишване, като обаче основната ни цел ще е да усвоим всички упражнения, всички движения, съкращаването на мускулчетата на тазовото дъно, без да се съобразяваме с вдишването и издишването. Ще ви обяснявам защо. Така, други синергисти, това са аддукторите. От двете страни са показани, тук са малко поизрязни, за да се видят всички слоеве. Няма нужда да ги учиме наизуст. Важно е да знаем, ето и те се захващат за ос пубис. За това са синергисти, за това могат да подпомагат мускулите на тазовото дъно. Те ще се включват, ние ще ги изключваме. Какво целиме с това изключване? Ето го и правят коремен мускул. Пак едностранно показан. Долната част особено ще ползваме като синергист. И така, какво целиме с тази диференцирана тренировка на тазовото дъно? Преди всичко обучение правим с него, с тази тренировка, с нея. Обучаваме мозъка ни да може да свикне, да разграничава контракциите, които правим, диференцираните контракции, които правим отделно една от друга на различните мускулчета. Това е много важно. Ние да изтренираме нервната система, тя да може по тази причина, защото ние изтренираме, тя ще може да ни подпомага след това и контракциите. Това е една свързана система. Мускулчетата, ясно е, те се инервират от нерви долу, са свързани и то свързани са, как да го кажа, без прекъсване с нервната ни система, с мозъка. Без прекъсване имам в предвид, няма първо или второ
като кокошката или яйцето, нерва или мускула. Всичко е една система, която ние ще тренираме, ще я научим тази система да работи по-финно. Колкото по-финно работи, толкова по-добре можем да тренираме мускулчетата. Колкото по-добре ги тренираме мускулчетата, толкова по-финно започва да работи нервната система с тях и за тях. По този начин започват да се премахват инконтиненцията, спира буквално 70, над 70 годишни жени са идвали при мене като рехабилитатор и за няколко седмици им спира инконтиненция, която са носили вече 10-15 години със себе си. Има жени, които на 40 още започват, получават инконтиненция, започват да изпускат урина. Това се получава обикновено след раждането, но и пък да ви кажа честно, ние никога не сме учени изобщо, затова никога не сме правили тренировка на вагината, тренировка на вагиналният канал, на вагиналната мускулатура. Не сме правили такава диференцирана тренировка на тазовото дъно, а тя, според мен, трябва да се започва още от 17-18 годишна възраст. За да могат жените да си раждат по-спокойно, за да нямаме проблеми с цикъла, нали, болезнен цикъл да нямат жените, за да могат да не се случва изобщо ендометриозата и много други неща подпомагат тази тренировка. По време на курса ще ви разказвам всичко. Така, това е сега не е вагината, но и вагиналният канал, вагината. Ето това е вагиналният канал, тук в начало. Това е началото му, което всъщност всяка жена може да стяга. Ние не сме научени да стягаме целия вагинален канал, не знаем как става това, а тук с помощта на мускулчетата, които ви описах, ще се научим да стягаме целия вагинален канал. Има и уред, който можете да ползвате. Ще ви го покажа, за да можеш отделните части на вагината да стягаш. Не е иони яйце, в никакъв случай. За него също съм ви говорила, пак ще ви го спомена по време на курса. Защо не трябва да се ползва повече от 10 на минути. Така, какво виждаме тук? Това е вагиналният канал, лигавицата, която я виждате, че е набраздена. Червеничкото, така по-тъмно розовкото отстрани, това е мускулатурата, която е под лигавицата. Вагината обикновено не е такава отворена. Вагиналният канал, той е плътно затворен. Ако това е вагиналният канал. Той не е седи отворен, той е плътно затворен. Когато е добре тренирана, тя е винаги плътно затворена и е добре увлажнена. Това е една добре тренирана вагина. Когато е добре тренирана, тя се набраздява отвътре. Виждате лигавицата как е набраздена. И става още по-стегната, още по-плътна. Тази нейна стегнатост, която е жизнена, здравословна стегнатост, не е вагинизъм, тази нейна стегнатост я предпазва от бактерии, изобщо, да не казвам мърсоти, които влизат вътре, но от бактерии, от неща, които не трябва да са в нея. По този начин се предпазва не само вагиналният канал, но се предпазва и матката. Ето това е тук матката. Отвътре светличкото е ендометриума, това е тук шийката на матката, това отдолу са устничките на матката, това е, както виждате, разрез, напречен разрез. Те иначе са си закръглени и затворени, разбира се. И така, устничките сега на немски така съм го учила, не знам на български как се казва, значи това е цервикса. По тези уснички има много нервни окончания, нервни рецептори, за това се говори, така ще го кажа по-добре, за оргазъм на цервикса. Говори се за клиторен оргазъм, говори се за оргазъм при стимулиране на Г точката или G точката.
която е тук от предната страна, отвътре, нали, от предната страна на вагиналният канал. Като това ще ви обясня и в курса, тези оргазми не трябва да се разделят един от друг. Малко след Г точката, от другата стена, не от тази, която тук се вижда, от предната страна, от към корема, има и една А точка. Всичките тези точици са много важни за изпитването на оргазъм с цялото тяло. И така, какво е важно тук, когато имаме един добре стегнат вагинален канал? Той предпазва не само себе си, но и ендометриума на матката или матката, така ще го кажем. Той я държи на мястото и когато вагиналният канал е слаб, имаме пропадане на матката, оттам разбира се и пропадане и на вътрешните органи, защото обикновено са ни е слаба цялата тазова мускулатура. Така, значи, когато ни е стегнат вагиналният канал, това държи на мястото и матката. Това има огромно значение, когато е добре трениран вагиналният канал и за една неболезнена менструация, защото знаем ендометриума, ако жената не забременее, се отделя всеки месец с менструацията. По време на менструация се отлюпва и се отделя. Когато вагиналният канал е добре стегнат, мускулатурата му е стегната, се отлюпва нормално, се отлюпва без болки и така нататък този ендометриум, а когато е отпусната, става по съвсем друг, така ще го кажа, болнав начин. Така, тук сега за ячниците няма какво да обяснявам. Само ще кажа, че мускулатурата на вагината се разделя на 3 или тя изобщо я разделя при такива тренировки на 3 части. Първа част, някъде ето от началото до тук. Втората част е тук, така, и след това имаш третата част. Мускулчетата на третата част, за разлика от мускулчетата на първата и втората част, отиват така нагоре, техните влакънца и се сливат с мускулите на матката. Затова има значение да се тренира горната част, нали, също да се тренира и горната част на вагиналният канал, за да можем тук да подкрепяме, да подсилваме и мускулите на матката. Това е за сега всичко, което исках да ви обясня. Ако ми дойдат други идеи, други нови знания по време на курса, ще ги споделям, за да сме в течение на нещата, за да можем да опознаем, то това е основното всъщност в този курс, да опознаеш себе си. По този начин премахваме сенките. Ето сега, тук съм сложила даже, аз винаги тук си го държа. По този начин премахваме, така ще кажа, последно, по пътя на развитието ни, премахваме сянката, те са много табута, затова тук съм ги писала като табута, табу, да ги видя къде са. Табута, ето тук съм писала табута. В тези табута, множествено число, тук съм сложила дупчицата на табутата, е секса, но и думи, понятия, но и думите, които ги произнасяме и само от тяхното произнасяме не се срамуваме, като вагина, вулва, оргазъм, пенис, клитор. Като чуеш клитор, нали, това е обикновено вътрешната реакция на всеки човек. Или жена. Мъжете може би се радват, като чуят тази дума. Така. Тук табутата би трябвало даже, това за семинарите ми за интеграция на сенките съм правила тази картинка. Това е нашата душа, нашата психика, по-добре казано. Като психиката ни, тези дупки, които са нарисувани по нея, са нашите сенки. Табутата или секса или всичко свързано с нашата сексуалност, с нашата първа чакра, с възникването и създаването на живот, би трябвало даже да е сянката. Е тук да съм я сложила в центъра. Защото това е основното,
което е нужно да отработим, да осветим, да разберем и да се научим да обичаме нашите органи, да ги признаем и да ги заобичаме, за да можем да излекуваме психиката, съответно да излекуваме душата си в процеса на развитие, в процеса на пробуждане, както го наричат. И така, казвам ви чао и до скоро! Курсът започва на 5 октомври. Както казах, след това ще бъде качен за членове на каналът ми от 5 и 6 секция. Чао!